Кой е бил този младеж там? Това хубаво дупе? Така. Аз ти казах, че е голям кеф, нали? Се стих. Това за бяла роза да е вчера рол по чешмата. Дай го целия. Купанах Аз не знам цели. Владко. Тук вода носим. Студена. Уин, това нямаше ли капаче, бе? Паня! Леко трябва да има и капаче, нали? Знам, че те. Не е като във Фриц хотела, нали, Да не е такова. с душ. Да, пира. Кой теляк нямаше. То накрая. Аз за това... И не чух този звук. Нещо ме беше спряло. Първо не ми се стори оправдано, за да знам още близо 40-50 лева се случваше за капачето и за кълъвче. И за феророза, нали? Дай ода за войнишкото отдело. О, бате, не сега. Давай. Давай лентата върви. Давай, загъжи се баха. Не, майката си е бал с едно одеяло. Завий съм бълхи, отвий съм ухи. Майката си е бал войнишкото одеяло. С едно отдело. Едно, едно. Няма две, бате, как казвам това? Едно. Съм спал две с Родопски. Видя ли го? Да. Подводничаря. Ани, кашичите да го духаме. Подземната авиация, това е положението. Майката си е бал. Владко е окупавал цялата подводница на ръка на дъното и окупавал. Че аз къде разправям, че съм окупавал подводница, ви не ми вярват.